Zložky vytrhuje krve. Čo je? Няма смисъл да се прави. То е, да ти кажа, много скъп са тия екран. Той ще дойде горе-долу над 150-60 лева. Просто не си я служа. Е, стройка, да. Така са, да, те вътре матриците не са много чувствителни. И малък удар да има, са цепят отвътре и стоят целия екран на работа. Не.